Здравейте! Това е поредицата Панелиника Success Stories, в която учители, преподаватели на Панелиника разговарят с свои ученици. И днес имам честа да разговарям с един мой ученик, Стефан Мачков. Аз съм Мария, първо да кажа, и това е Стефан. Здравей, Стефане! Ясо, калиспера, ти канис. Πολύ καλά, εσείς? Και εγώ είμαι καλά, ευχαριστώ. Да кажа две думи само за Стефан. Той е мой индивидуален ученик, с който сме заедно вече година и половина сигурно. И съм много горда с него, защото той има страхотен прогрес, справя се много добре. И започнахме в една фаза, в която имаше някаква основа, но наистина успяхме да надградим и все още учим заедно. Той вече е към ниво B1, така че се справя прекрасно. Но нека той да каже няколко думи за себе си. Стефане, представи се и кажи защо учиш гръцки. Каква е твоята причина? Στην ελληνικά και στην βουλγαρικά. Та вулгарика. Добре, уча гръцки, защото от няколко години имаме къща в Гърция и има много мили съседи, много приятни хора и много по-лесно върви общуването на гръцки с Гърцията и един нов език ти дава възможност да изживееш един нов живот, все едно започваш. Научава се за неща от живота на другите хора и на този целия народ по различен начин. Дава ти една нова възможност да опознаеш гръцката култура и гръцкия народ като цяло. Прекрасно. Какво по-хубаво от това да можеш да комуникираш с хората около теб на гръцки, на техния език, така, да, което е супер мотивация. Това значи, че ти практикуваш гръцкия често, пътуваш и често в Гърция, което знам, че няма лято, няма зима. Така, вчера се върнах от там и супер! Да, времето е великолепно. И той тук сега се оправя, но наистина да говориш езика на хората, с които си общуваш, е много полезно и много приятно. Супер, разбира се. А как откри Панелиника? Как научи за школата? Дъщерята на един много близък мой приятел, Дара се казва, предполагам, че още учи в Панелика. Тя ми каза, че е много доволна от уроците и от прогреса, който е получила, ходейки на уроци, и реших и аз да пробвам. Свързах се с вашата фирма и така предложиха ми. За мен най-удобното са този вид уроци с личен учител и флексибилно е избора ми на време, мога да си сменям уроците, някой път мога да ги отложим и така имаме вариативност, която ми помага, защото аз имам все пак работа и не винаги съм свободен. И динамичен живот. Да, точно така. Много често се включваш от Гърция, от офиса ти в София, което е супер. Можеш всякъде. Много добре. Какво е според тебе най-трудното нещо в гръцки език? Според мен в гръцки език най-трудното нещо е да се научиш да пишеш. Защото нещата, които виждаш, се произнасят по различен начин. Нещата, които произнасяш, не се пишат по същия начин. Мислих, че английски е труден, но сега открих, че гръцки е още по-труден. Може би китайският да е най-труден, но... Трябва да пробваш. Да, трябва да видим как е китайския, но наистина е трудно. И разбирам от контакта ми с самите гърци, че голяма част и от тях не могат да пишат правилно. Което успокоява. До някъде ме успокоява и ми дава така надежда, че мога да допускам грешки. Да, така е, но пък ти се справя страхотно разговорно, така че това да е проблема, дето се казва.
А кое е най-любимото ти нещо в гръцки език? Имаш ли нещо любимо? Най-любимото ми нещо е точно това, че успяваш да достигнеш до гърците по един различен начин. Не е по начина, по който общуваш, когато им говориш на английски. Те те приемат като един турист, въпреки че са винаги много топли и вежливи. Но опитвайки се да говориш на техния език, те изведнъж придобиват един, как да кажа, друга нагласа, почват да те поправят, много държат се изключително топло и така се окуражават опитите да говориш на гръцки. И това са нещата, които... Също другото нещо, което пък е много интересно за мен, по този начин пък си намирам и много произхода на много от думите, които са навлезли в италианския, в английския, проследява се историята на латинския, как е възникнал от гръцкия. Много интересни неща мога да намериш. Супер, да, абсолютно. И това още повече ти дава и мотивация, като виждаш, че хората още ти помагат и се радват, че ти комуникираш на техния език. Още наистина ти дава повече мотивация. Много пъти обсъждаме с теб и ситуации и случки, които се случват покрай живота ти в Гърция, с къща, с маслини, с съседи, така че ти си навсякъде заобиколен с езика и още повече ти дава така стимул да го учиш. А какъв е твоя съвет към учениците, които примерно сега почват да учат гръцки език? Какво би ги посъветвал? Това да бъдат постоянни и въпреки трудностите, които ще срещнат, да не се отказват и че натрупвайки така лексикален потенциал, в един момент ще разберат от само себе си как труда, който са положили и така трудностите, през които са преминали, изведнъж ще им отвори така една врата и много лесно ще започнат да общуват на гръцки. Трудно е, но в един момент се отприщва потока на разговор. Да, така че много добър съвет. Не се отказвайте. Още на азбуката. Не се плашете, нали? Да. Много добър съвет. Наистина, въпреки че, ето пак казвам, ти имаше основа, не дойде чисто от азбуката при нас, но нещата вече стават по-различни, когато се сблъскаш да учиш и граматически, и разговорно, и писмено, и виждаш, че изравняваш тези малки минусчета и проблеми, които си имал, да кажем, преди това. Много благодаря. Ние с теб си продължаваме уроците смело напред. Стигнали сме вече в едно доста по-високо ниво. Както виждаш, то имам чувство, че няма и край. Нали? То винаги има нещо ново и нещо различно. Докато не прочетем Елада в Омир в оригинал, няма да се стане. Пара понере. Браво, много ме радваш. Не, трудно ще бъде, но... Трудно. Никога, да, не е невъзможно. Така че продължаваме си. Така, благодаря ти много, Евхаристо Параполи. Благодаря ти за тази добро, успех на всички начинащи и на тези, които продължават да учат, да не се отказват. Успех! Чао! Чао! Благодаря ти още веднъж. Ясо! Я.